Добър вечер! С втори епизод на Маникюристите разказват или Света на маникюра. Днес мой гост е един човек, който безкрайно много уважавам. Изобщо първо да ви кажа, че сме в къщи. Много малко хора идват в къщи. Това е нашето барбекю, в което приемам гости и се забавлявам често с приятели. И затова казвам приятели, защото наистина много малко хора допускам в дома си. За мен това е наистина моята крепост. И човека, който избрах от извън моя салон пръв да застане тук до мен, е един от моите учители. Това е госпожа Албена Живанкина. Един от малкото хора, за които съм разказвала всъщност и в учебника съм. Там съм изброила хората, с които са ми повлияли най-много. Не всички, от които съм се учила, които са ми повлияли най-много. Тези от вас, които имат учебника, знаят всъщност какво съм написала за нея. И изключително съм щастлива, че тя съгласи да участва. С нея разбирането за това кога ще бъде, как ще бъде е страшно трудно. Защо? Защото няма много време. Аз си се обаждам: Албена, днеска можеш ли, утре можеш ли? И тя в последния момент днес се съгласи, за което съм и благодарна. Смятам, че има много какво да каже. Защото един от динозаврите в маникюра. Това не означава, че не искам в никакъв случай да кажа, че си стара и архаична. Тук да го няма това, но това е един от хората, от които се учехме ние, които вече сме старите маникюристи, стари като стаж. Представете си назад за какво става въпрос и за това казвам, че тя има много какво да каже. Когато аз стартирах като маникюристка, знаех няколко имена, 2 или 3. Едно от тези имена беше тя. И всъщност да кажем добър вечер на госпожа Живанкина. Добър вечер. Само да кажа, че не съм учителката на детето ти от първи клас. Аз съм проста педикюристка, както обичам да казвам. Ела към мене малко, за да си идвам в кадър. Добре. Кадър. И затова съм Албена. Не съм госпожа Живанкина. Учителката на детето ми от първи клас и уважавам също толкова, колкото те уважавам и тебе. За това казвам госпожа Живанкина, за това казвам, че всъщност към нашите учители трябва така да се отнасяме. Без значение те какво казват и колко приятели са ни станали в годините. Не си ли съгласна с мен? Съгласна съм. Не си ли съгласна? Какво ще си говорим днес с Живанкина? Ами не знаем какво ще си говорим. Нищо от тези видеа не е предварително режисирано. Седнали сме вкъщи, сипали сме си по едно вино. Да ви покажем все пак, че не сме на празна маса. Да кажем на здраве. И така започваме. Ще говорим за нещата от маникюра, за нещата от живота, за всичко, което ни идва на акъла. И аз всъщност ще я питам няколко неща, които съм... Винаги я питам. Много често аз се съветвам с Живанкина. Защо? Защото тя много често ме реже. И то ме реже по брутален начин, по гаден начин. Тя ми казва: Иванова. Не Иванова, Иванова. От това нищо не става. Или... Ама така е, не, защо смееш? Така е, абсолютно е така. Аз не съм седнала тук да ги лъжа хората. Тя казва: от това нищо не става. Един от най-страшните ми съдници в маникюра, в така наречената ми кариера в маникюра, един от най-страшните ми съдници. Казва: от това нищо не става, и тя си го казва с такава убеденост, че аз съм работила 1 месец на това нещо, наистина го махам. Когато изподелих за тази моя идея с тези видеа, тя обаче каза веднага: браво, някой трябваше все пак да го направи. Мисля, че това ти бяха думите. Не бъркам, нали? Не ми изневеря. Все пак някой трябваше да започне. Защо? Защото искам да се разкаже за това, през което сме минали. То е ясно, че всички от някъде сме тръгнали. Ясно, че всеки има история. Но е хубаво хората, които не са се докосвали до нас, дали искат да дойдат на обучение при мен или при госпожа Живанкина, понякога ги е страх. Страх ги е да се обадят, да говорят или казват: тя ще има прекалено високи изисквания или няма да има изисквания, или са чули нещо съвсем различно. Искам в тези видеа да ни видят нас като хора, защото е добре да общуваш или да познаваш до някаква степен своя преподавател. Съгласна ли си с мен? Абсолютно. И да си го и проучил като ценз,
като обучения, като надграждания, самият преподавател къде е бил, къде се е обучавал и къде се е надграждал. Това е много искаш важно. ли да го говорим малко по-късно? Да, разбира се. Да го засегнем разбира като се. тема. Да. Ама да започнем в първата част от това видео. TikTok, между другото, ни разрешава да качваме видеа само от по 10 минути. Затова на всеки 10 минути спираме и затова има толкова много части. Госпожа Живанкина, предполагам, че ще имаме много части, защото имаме много какво да говорим и тя има много какво да каже. Ама нека да започнем от началото всъщност, защото всеки човек тук, който гостува, е свързан по някакъв начин с мене. И всъщност как се запознахме с госпожа Живанкина. Искаш ли да разкажеш? Предпочитам ти да разкажеш. Аз исках страшно много да се запозная с нея. Знаете, от години, тези, които ме следят, аз работя с госпожа Маргарита Йорданова и с нейното ЦПО. Това е човек, който е безкрайно коректен към мен, естествено и аз към него. И по това време аз всъщност точно бях станала преподавател към ЦПО Грети Ник. И казах на госпожа Йорданова, в един разговор, тя всъщност каза, че по това време и госпожа Живанкина беше в същото ЦПО. Аз бях в някакъв див ужас. Леле, Живанкина е там. Искам да я видя, искам да се запозная с нея. Аз съм чувала и ми се струваше като космонавт. Ама буквално, наистина така. Така беше. Така ми се струваше. И това е едно от имената, които аз съм следяла, което съм искала да видя, на което се възхищавах. И то се оказва, че тя е в нашото ЦПО и аз имам реалната възможност към този момент. Това е било, може би, при 8 години. Толкова. Нали? 8-9 толкова. 8-9 години. И тогава аз имам реалната възможност да срещна госпожа Живанкина. И казвам на госпожа Йорданова, естествено, и тя казва, няма проблем, тя е толкова добър човек, че никога няма да откаже такова нещо. Даже може би ще се притесни, че нали, ти изпитваш такъв възторг към нея. И аз казвам, какво ще се притесни? Грети, моля те да ме запознаеш, когато има възможност. Се отивам един ден аз да си нося документите след приключен базов курс при Маргарита Йорданова. Седа, пия кафе с нея и тя ми казва, знаеш ли, че госпожа Живанкина ще мине. Изчакай, ако имаш време. Искам, как нямам време. Нали, аз дори да съм имала ангажименти, съм абсолютно със сигурност ще ги прекрата, за да мога да срещна госпожа Живанкина. И както си седиме навънка и си пиеме кафе, идва един от моите идоли в този момент в маникюра. Не можете да си представите каква е тая емоция. Пак казвам, всички сме имали старт, всички сме преживели някакви емоции, но тези, които сега започвате, не съм сигурна, че такъв момент, когато изживеете, ще го запомните завинаги. Да срещнете един човек, на който сте се възхищавали и той да бъде усмихнат, да иска да ви види, да иска да говори с вас, да ви обърне достатъчно внимание, да не ви каже, бегай тук поредната, дето е почнала, нали, иска тук да ме разпитва някакви неща. Аз наистина не исках да я питам за работа. Аз исках просто да се запозная с нея. Просто да се запозная. И тогава тя дойде И така 9 години. И така 9 години. 9 години. Близко приятелство. Възходи и спадове. Да кажем, че си се караме и често. Нали? Това бъдете убедени, че много често се караме, спорим. Това е абсолютно, но аз мисля, че при приятелството това е абсолютно нормално. И то се караме жестоко, имали сме много жестоки скандали. И то защото, знаеш ли защо аз си Той е във връзка с работата, само да поясня обаче, че скандалите са ни във връзка с работата. Скандалите не са ни личностни противоречия, ами всичко е абсолютно с връзка в работата. Що се отнася до човешките отношения, смятам, че и двете сме на едно мнение, нали? За приятелството, за това как се постъпва с приятелите и така нататък, но това е друга тема, нали? Да не ги отекчаваме. Да не ги отекчаваме, няма нищо общо с нашата маникюрно-педикюрно, подологическа, ноктопластическа тема. Абсолютно. Да, знаете, ние с Живанкина се караме много често. И се караме жестоко. Доста сериозно. След малко или след няколко дни ще гледате втората част, в която ще ви разкажем защо се караме и ще засегнем някои от най-наболелите проблеми в маникюра. Да ни гледат. Искрено ще говоря, няма да е подмазвачески и
това, което искате вие да чуете. Не, няма да е Ако това. искате да ни подкрепите, просто сложете коментар. Как сме се срещнали, как сме се запознали, отколко и как се караме. И как се караме, обаче искам да дойдеш тук повече да си в кадър, да се прегърнеме и сега всъщност ще размишляваме по въпроси от маникюра. И то ще размишляваме по какви въпроси. Например, дай да видим онлайн. Какво ще кажеш за онлайн? Така си говорим с тебе, като си излезем. Значи, така, колкото и хейт да съберем, аз съм много против онлайна, изключително против. Говоря онлайна не за някакви видове декорации и за нещо семпло и елементарно. Говоря за базови курсове, говоря за сериозни курсове. Няма как да се научим онлайн. За съжаление, тази мода дойде от COVID-а, когато бяхме затворени. До тогава нямаше почти онлайн преподавания. Не можем и до ден днешен. 27 години съм практик. Да обясня, с 27 години някой от вас няма такава възраст. 27 години, или както обичам да казвам, аз съм от миналия век динозавър. Миналия век съм завършила и съм се обучавала. Така, моите учители, някои от тях страшно много, не страшно много ми починаха, много от тях починаха. Кажи като имена, защото не са им познати такива имена, точно които са направили доста. Значи, аз съм започнала обучението си първо с педикюра. След това започнах с маникюра. Много хора не ме свързват с маникюра, но 20 години съм практикувала маникюр, ноктопластика и всички тези дейности. Започнала съм с педикюра. Учих от старите преподаватели, мъже. Държа да отбележа мъже. Това също ми е много болна тема. Моите учители всичките бяха мъже. И на маникюра, и на педикюра, и на ноктопластиката. Добре, кой те учи маникюрите? Мъж. Блокирах името. Нищо, никой не е като си. След малко ще го кажа. Той не само, че ми беше преподавател маникюр и ноктопластика, тогава учихме 6 вида ноктопластика, която много от последните видове ги изкарват като нов вид ноктопластика. Не, колеги, всичко е добре забравено старо. Горните форми, примерно. Горните форми, дипинг системата, тогава се водише керамична ноктопластика, ноктопластика с леплив плат, акрил, гел. 6 вида ноктопластика ме е учил моят учител. И с удължители най-вероятно да учи. Предимно с удължители и с форми, само че формите не бяха тогава хартияни, бяха метални. Металните форми. Да. С хартияните е много по-лесно, но тогава правихме изграждането и ноктопластиката с металните форми. Но моите учители са работили в банята, звучи смешно, но тогава в банята по живково време имаше педикюристи, мъжки, дамски педикюристи. Те бяха разделени и салоните фризьорските на браснарници, на фризьорски, мъжки браснари, нали, дамски фризьори. Много от тях работеха мъже педикюристи в банята и в битовия комбинат. Аз съм чувала, че са набили наредени много работни места. Много, в едно дълго корито, много дълго корито, в което течеше общата вода, вътре се слагаше калиев перманганат и за маникюра тогава беше 7 минути маникюр. Имаха норма, която трябваше да изпълняват, за да си вземат заплатата. Трябваше да изпълняват нормата. 7 минути беше маникюр. 7 минути? Какво искаш да ми кажеш? В 7 минути какво ще направя? Всичко. Оформяне с металните пили, набързо, перфектното оформяне, изрязването на кожичките и лакирането. Няма кожички ногти, като сега да ги... Не, бадема беше тогава много на мода. Бадема беше, бадема не е съвременна форма. Ама не, то ясно, че не е съвременна. Кой сега им обясни какво е правилен бадем класически... и какво... Не, котешките, дето ги правят. Точно така. Бадема, тогава съм го учила. Бадема си беше много популярна форма именно тогава. И 7 минути и не се записваха часове, чака се на опашка. Чакаш на опашка и влизаш. Педикюра е по абсолютно същия начин. Всичките се накисват на 10 стола в тази вана. Казвам ви, хора, мъже,
Пепи, например, Пепи педикюриста, вашите родители може да го знаете, Пепи ми е един от учителите нали, за педикюр. Много мъже тогава ме обучаваха включително. Пак казвам, че на мен ми е мъж преподавател, маникюр и ногтопластика. И когато преди 10 години се появиха първите колеги и ние им се радвахме по групите, на мен ми стана изключително болно. Даже го написах и им казах: хора, нито откриваме топлата вода, нито мъжете откриват топлата вода. Моите всичките учители са мъже. И педикюристите тогава, и Владо, и Пепи, госпожа Йорданова, както казваше, или Грета. Грети, обичам те. Тогава бяхме с Грета, съжалявам, но за мен е Грета, бяхме в изпитната комисия за майстори. Тогава имаше майсторски свидетелства. Ние бяхме в изпитната комисия 4 жени и 3 мъже изпитващи. Така че мъжете не са много в нашия бранш. Коя година е това, Албена? 98-99. Тогава... Не, за тези салони, за които говориш, те са по-преди това. Те са малко преди това. Тоест, коя година те ми стават учители. Да. Нали, казвам 98, започнах да се занимавам с това нещо. Тоест от 98 ми е дипломата и съжалявам, че ни я донесох. Аз имам диплом. Кафяв, грозен диплом. Така пише на него. Тогава ми е издадена де-факто на мен дипломата. Но преди това аз като абитуриентка, като такова съм посещавала такива помещения и знам как се работеше и страшно много съм им се възхищавала. И наистина работеха и за тях тогава педикюр беше педикюр. И за мен трябва да си остане така. Педикюра е педикюр. Вече не да му измисляме най-различни имена. Дай да говорим още на тази тема, защото според мен ще ми е интересно как е било. Електрическата пила, съществуваше. Когато говорим за нея, да всеки му изниква в съзнанието, че това е нещо от преди 2, 3, 5 години. Напротив, хора, една от първите пробивни машини, защото ние нали ги взимаме от... Тук ще ми поправи госпожа Живанкина, защото аз разрешавам на хората, по-знаещи от мен, винаги да ме поправят. И съм сигурна, че тя знае повече от мене. Аз, когато се градях като основата, говоря истинския преподавател Цветелин Иванов, тя беше около мене и ме поправила, и ме учила. И аз съм запомнила страшно много неща. Въпреки, между другото, част медицински педикюр не пипам да правя, Живанкина може да ви потвърди, че някои от диагнозите си ги разпознавам. Абсолютно. И трябва да ги разпознаваш. Да, разпознавам ги като преподавател, за да мога да го предам на курсистите ми. Но какво исках да кажа? Това не е нищо ново. Ние го взимаме от зъболекарите, от зъботехниците, това нещо. Първата пробивна машина, между другото, може да видите такава пробивна машина в началото на филма Опасен чар. Там Татяна Лолова, знаеш, помниш ли го този филм? Да. Там Татяна Лолова играе една зъболекарка и тя е крачна. Представете си, значи бъркат ви в устата, пробиват ви зъба и натискат с крак, за да върти. 1838 мисля, че са измислени тези машини. Не е нищо ново електрическата пила. И Албена ще ви каже всъщност кога влиза в България в маникюра и натам тази електрическа пила. Значи аз когато ходех още за първи път, за съжаление, 87 година, аз си завършвам образованието, гимназията, когато отидох за първи път да ми се направи първият маникюр и първата прическа за подготовка за абитуренския ми бал и педикюр, тогава съществуваха тези електрически пили в България при педикюристите. Само че те са едни голями шкафове, които и до ден днешен ги има. И най-смешното беше, че там има пръскалки към шкафа, пръскалка, ако случайно клиента колабира от болка, да го напръскат с вода, за да го освестят. Има ги пръскалките, тези машини съществуват и до ден днешен и бяха доста сериозно електрически пили. Нямам представа къде са от хигиената пилите, но имаше в цяла България такива пили, електрически пили с шкаф, с УВ-лампа, шкафа, там се държаха инструментите, само че, ако трябва да съм абсолютно честна, УВ-лампите им не работиха, шкафовете седяха отворени, инструментите се мятаха, ето така. Нали? Стигаме до една много интересна тема. Интересно ли ви? Живанкина може да ви каже много неща. И в трета част с онлайн обученията ти каза твърдо против си. Във втора част чухте този човек от колко отдавна е маникюрист.
Слушайте ги тия маникюристи. Бе. Не може да слушате маникюристи, които са 2 години имат стаж с клиенти и ви казват как да работите. Това за мен е недопустимо. Казват ви, реално на маса с клиента са се срещали общо 3 години в целия си стаж и след това стават коучове в маникюра. Ами на мен не ми е сериозно. Колкото и хейт да отнеса, има момичета, които говорят страхотно. Аз често ги слушам в TikTok и те са до някаква степен прави. Не ги обвинявам в никакъв случай. Но не може. Нямате стажа, нямате времето прекарано с клиента, нямате ситуациите. Рутината и ситуациите, които са възникнали, примерно в един 10 годишен стаж, за да може да съветвате тези, които сега започват, какво трябва да правят. Не може. Появиха се страшно много именно точно от онлайна. Излязоха разни COVID звезди по времето на COVID. Точно онлайн преподаватели, аз така им казвам. Онлайн преподаватели. Вие никога не сте ги виждали те как работят. Интересното и по обучение сме ги виждали. И по обучение не сме ги виждали. Точно така. По надграждащи обучения имам предвид. Той е преподавател с не знам колко години стаж. Аз вече има преподаватели на 27 години, където са с по 20 години стаж. И тях исках да ги попитам, те от 7 годишна възраст ли са го започнали маникюра? Нали, Искаш да кажеш, че са на 27 години? Да, и с 20 се обявяват 20 годишен стаж, нали, например. Да. Вижте сега, както обичам аз да се майтапя, аз може и да съм историята на маникюра в България, тъй като за 27 години мога да кажа и кой кога е излезнал. Кой кога е излезнал, кой кога се е появил. Мога да говоря с старите преподаватели и мога да кажа кой кога се е появил в пространството ориентировачно. Грети също може да ги каже тези неща. Грети е в едно от следващите видеа, когато намери Грети е също на много години и тя може да го каже. Аз мога да кажа, ние в изпитната комисия за майстори кого сме изпитвали, кога са се появили първите конкурси в България, кой кога като преподавател е пристигнал, с кои сме били на надграждащи обучения, кои съм ги виждала. Чакай сега да те питам направо да си се скараме, ако трябва. Към кои преподаватели числиш ти мене? Към старите или към новите? Не, към новите не. Към новите не, защото ти го имаш и стажа, и практиката, и рутината. Ама искаш да ми кажеш, че съм стара? Да, стара си и си избръчкана, да. Това ти го написаха. Аз така силно се надявах да ми кажеш, ти си от новите, от тия дето сега... От миналата година. Ние се познаваме 9 години, тя преди това е била маникюрист, но иначе... И преподавах преди това. Но иначе е момиче на 15 години и... Да, и съм млада, супер. И си млада. По никакъв начин маникюра не ми се отрази. Цялата знаете, отразява се работата, много нищо ще се смееме. Шегувах се Обена, исках да разбера, казах ви, нейното мнение е много важно за мен. А за сбръчкана искам да кажа, че е хейта, че е сбръчкана, затова си го позволявам да го кажа. Вижте, хора, ние си имаме чувство за хумор и искам и тук да го усетите, да не е скучно, да не е монотонно. И така, до тук с оправданията. Аз съм се разсърдила на момичето. В никакъв случай. Естествено, имам бръчки. Сбръчкана си, какво направи си, като мен е млада и хубава. Абсолютно нормално е това да се случва. За онлайна ми е много важно да кажа. За онлайна. Една малка скоба. Аз въпреки всичко съм завършила психология. Моето висше образование едното е психология, едното е педагогика. След като не можех да стана психолог в затвора, защото исках да се занимавам с криминални контингенти, тогава реших хобито си, тъй като бях дълги години гризач в най-лошият му смисъл, реших, че хобито си ще си го обърна в професия по едно или друго стечение на обстоятелствата и пак казвам, аз започнах с педикюр и в последствие една зима като брак глад, голям глад, и нямаше никакъв клиент за педикюр, реших, че трябва да завърша и маникюр. Такива неща можеш да разкажеш. Те са интересни. Как си брала глад. Нали, това не би било интересно човек, който изобщо не се интересува нито от маникюр. Едно нещо, аз казвам така, понеже знаеш, че се интересувам от история, знаеш, че чета много на тази тема. Едно нещо, за да го разбереш сега, трябва да проучиш историята му.
Динозаврите. Ето ги тук. Изкарала съм ви ги да ви говорят. Не тези на по 2 години стаж, дето ви излизат и ви казват, окей съм. Ма върнете им назад. Ако те не помнят, Фейсбук помни. Точно, за Върнете съжаление. им назад да видите от кога те хора Профила. преподават. Те са топа на топа и от преди 3 години имат снимки с курсисти. Кога От преди 3 много назад върна. кога Има и станаха? Ще кажа един случай, само това е. Миналата година, декември месец, ми пише: искам да завърша медицински педикюр при теб. Какви са условията? Казвам, и за да ти обясня условията, ми звъни по телефона и така нататък, да се разберем. Не ми звънна. Аз знам, че не обичаш да пишеш. Тук да кажем, Не Живанкина не обича да пише. Ако искате да се свързвате с нея, извънете по телефона. Има навсякъде нейния номер. Обадете и се на тази жена. Ще ви обясни. Няма време добрия практик и преподавател да пише. Така, въпросната дама, онлайн преподавател е, всички я знаем, всички я познаваме, прави страхотно много онлайн, тиктоци, преподавания и така нататък. Декември месец писа да завърши медицински педикюр при мен. Не се разбрахме, не звънна дамата, нямам нищо против. Януари месец я виждам, тя е пуснала курс Ма да за преподава. Да. Аз сега ще ми е нервно, че медицински не знам коя е точно. Няма значение, е. Няма значение, курс. да, по принцип. Хора, кога го завърши този курс, кога го обработи, кога го надгради, кога се сблъска с клиенти, кога започна да го преподава. Не ми е ясно, може би аз съм много флегматична, много стара, но винаги съм казала и на семинарите го казвам, аз педикюрист съм станала след 15 годишна практика. След 15 години съм станала педикюрист. Тоест, 15 години съм се сблъсквала с много неща в салона, дързаяла съм, не съм спала по цяла нощ, страхувала съм се, дали съм го направила правилно, дали... Чак след това започнах да съм сигурна и уверена в себе си. След 15 годишна практика, не след едномесечна практика. И една малка скоба преди 6 години, пак отново, беше една рускиня на Жостово. Ние бяхме на Жостовото. На другия ден, след Жостовото, още необработено, не е такова, колежката веднага пусна курс Жостово. Добре бе, мила, кога го изрепетира, кога го осъзна? Да, тук вече ще се сетиш коя колежката, не сме тук да плюем по колегите. Не, изобщо нямаме... Ние си даваме просто случай от практиката. Точно за това не споменаваме имена. В никакъв случай никой не търси скандал. Ние искаме да разкажем какво се случва в маникюра в България в момента. Да. И тук искам да те питам, всъщност, когато аз водя дали базов, дали надграждащ курс, знаеш, че ние всъщност сме си говорили, но когато ти говорят за базови, за надграждащи, ние не сме говорили как да си ги вода. Да. И така нататък. Всичкото това е било по моя преценка, защото разберете, когато отидете в ЦПО и станете преподавател или ви дадат документ за преподавател, дали първа, втора, трета, четвърта степен и така нататък. 18 до 18 ще стигнем след 2-3 няма значение, години. с втора степен, аз преподавах дълги години, в момента съм с трета степен. Така, когато влезете в ЦПО, на ЦПО-то не му е работа да ви казвате как, ви казва как вие трябва да сте преподаватели. Ма не му е работа. На ЦПО-то му е работа да ви издава документите, да урежда документалната част, вие да представяте курсистите, да представяте частта, в която те са попълнили своите документи, попълнили са своите контролни и така нататък. Но никой от ЦПО-то няма никакъв ангажимент към вас да ви каже вие какво трябва да преподавате и как трябва да преподавате. Вие би трябвало да сте подготвени вече. Би трябвало да можете да разговаряте с курсиста, да знаете, програмите ги има в ДОИ, т.е. държавните образователни изисквания, следвате си ги, знаете кой курс е 90 часа, кой е 330, кой е 660 и се подписвате под тези часове, които вие сте преподали. Под някакви други, първо. И когато дойдат на базов или на надграждащ курс, аз имам определени програми, държавни програми, които е казано, еди колко си часа ти трябва да преподаваш това и това на този курсист. Нали така, Живанкина? Да. Знаеш много добре. Искам след този курс да направиш 5 упражнения на това, 5 упражнения на това и 5 упражнения на това. Ако курсиста Живанкина не ги е направил и е решил, че трябва да почне да изучава стилет след базов курс или да изучава състезателни ногти и така нататък,
Аз виновна ли съм Живанкина? Че той не мога да прави маникюр. Не, той си има парички, фърля си ги за водо и ти не си когато виновна. си му говорил и си му казал той не те е чул. пъти, да, че той трябва да направи упражнение, че базов курс и надграждаш и така нататък, приемайте го като шофьорски курс. Хора, отивате, знаете какво трябва да правите и оттам нататък трябва да правите упражнения. Не може да си седите вкъщи, да гледате къде онлайн, на 16 000 маратона да се запишете, на които вие нямате време да ги изгледате. Реалното време, онлайн маратона. Значи, представяш ли си онлайн маратони? Има в момента в онлайн пространство, да кажем 10. Няма нищо лошо, ние в Никанагел правим, знаеш, аз участвам и така нататък. Но към кого са насочени тези онлайн маратони, много е важно да се каже. Това са насочено към вече добри в своята област, даже с абсолютна сигурност го казвам. Тоест, знаеш ти какво правят маникюристи, искаш ти да видиш техника. Да кажем, пример. Работила съм медицински педикюр, терапевтичен или там, както това, ще стигнем и до там, че 1500 наименования има и това, да. Работила съм го и искам да видя Живанкина как изрязва впит нокът. Тогава се записвам на този маратон и виждам нейната техника, но аз съм го правила 1000 пъти, тогава вече мога преценя нейната техника или моята техника да взема. Или да кажем жостово. Рисувала съм жостово, но няма как да научите. 3D рози. Скоро имах такъв семинар. Показах им на момичетата. Виждат техниката, започват. Но във всички случаи вие трябва да сте работили с акрил преди да почнете 3D розите. Между другото, това може също да разкажем, че ти беше до мен, когато правих този авторски курс. И имаше даже тогава скандал около този авторски курс. Една колежка, аз направих, да го разказвам ли това? Мислиш ли, че ще има интересно? Нямам представа дали ще има интересно, но скандалите са ни много и то професионално. Да, и професионално. Права, аз когато срещнах Живанкина, връщаме се назад, аз исках информация от нея да черпи и то постоянно. Ще стигнем и до нейния семинар болести по ногтите, защото аз бях пък в тия твои трепети, когато го изкарваше този семинар болести. Преди 7 години, по ногтите. Да, значи верно сме динозаври, мъжи Иванки. Заедно бяхме преди 7 години. Заедно и бяхме. Сестра ти, която ми е любимата ученичка, тя не ми е сестра и да. Тя няма да стане обаче никога пред камера. Няма да стане пред камера, но и тя има какво да каже. Кремена, една моя много любима ученичка, която работи единствено и само медицински педикюр, невероятен човек, но няма да стане пред камера. Тя е красивата и по-умната и по-любимата ми ученичка, за разлика от сестра си. Да, аз съм по-неуспешни опити явно. Неуспешни опити, какво да направя, да. Крайна сметка, сестра ми е нейна ученичка, но по мой съвет, все пак. Добре. По мой съвет, все пак, когато тя искаше да се занимава с това нещо, аз естествено и казах, че няма при кой друг да отида, освен при Живанки. Черпиш от тези, които знаят първоначално. Надграждай се след това. Няма лошо. Никой не се сърди на никого, че се надгражда. Няма проблем, но научете първото и тогава започнете с това нагоре. Тогава, когато сте готови с базата. А когато ти им дадеш базата и след моето запознанство ще говорим по-късно и за моята сестра и за Живанка, как е любимата ученичка, защо и стана любимата ученичка и така нататък. То е ясно, нали, че аз не мога да изместа никога. Ще съм на някакво следващо място там, което си прецени, но тя в крайна сметка стана добра и го казвам не защото ми е сестра, защото наистина е добра. Аз няма да го кажа нито онлайн, нито да препоръчам на всичките си курсисти да пращат случаите, които са проблемни при моята сестра, всички курсисти, които са около мен, ако тя наистина не е добра, защото няма да заложи името си. Вие може би зад телефоните не знаете, но Живанки не знае колко е важно за мен да вземам решения, които не плюят на целия ми труд до тук. Нали? И много често съм го мислила, защо, как и така. Правиме розите. Виждам аз едни акрилни рози, нямам възможност да стигна до преподавателя, нямам възможност да се обучавам от него и казвам на Живанкина, аз ще не я направя тази техника. А преди това Живанкина бях нейн ученик, освен в всичките болести по ногти, които сега тя разказва. Аз съм ги взела преди да го има този семинар, ми е разказва и ме обучавала на това нещо, за да съм сигурна в теорията си. Между другото, аз имах добра теория тогава. Съгласи се с мен, че знаех. Нали, имаше какво да ми добавиш. Изрезваше котико, извинявай.
И под кутикулно лакиране изрязваме кутикул. Не, хора. И ония ден видях. Ще преподаде отново онлайн и ще преподаде апаретен маникюр, ако не се лъжа, и под кутикулно изрязване. Хора, ние ако не знаеме кое е понихиум и кое е кутикул, няма смисъл да ходим на надграждащи обучения, трябва да се върнем на базов курс. Демек онлайн да си изтриват профилите. Не, когато четете какво ви се преподава. Дамата пише, че ще изреже кутикула с ножичка. Лично аз ще се запиша да я видя как ще изреже кутикул с ножичка. Така както си се хвалех, че знаех, че имах някаква база, нали? Албен, ето тук ме. Да. И не я пита. Как ще изреже кутикул с ножичка? Но кажи, че аз все пак се замислих. Да, разбира се, че имаше добра подготовка, но не 100%. Естествено, че нямам. Аз смятам, че човек трябва да се учи нон-стоп. Но тогава, преди 9 години ли казахме, да, си изрязах кутикула и си лакирах под кутикула. Под кутикулно лакиране, да. Това дойде от цялото нещо, може би от грешка в превода. От грешка в превода, от преподавателите от Русия, защото те там го наричат теригиум. Те не изрязват теригиум. Те не изрязват теригиум, а изрязват кутикул, но в България го набихме, че не изрязваме епонихиума или кожната гънка, проксималната кожна гънка, а изрязваме кутикула. Ръба на епонихиума, да бъдем Да, ръба на проксималната кожна гънка на епонихиума. Ръба на епонихиума, защото ако резваме самия епонихиум, започва да кърви. Кутикула го премахваме с продукти. То е ципа. Значи някой ви рекламира обучение, преподавателя ви рекламира обучение, че ще реже кутикула, да знаете, че този преподавател той е неграмотен. Теоретично. Каквато аз съм била при 9 години. Когато Обена ми го обясни обаче, аз се върнах назад към лекциите, всъщност още там са ми го написали. Просто аз съм решила, че ще следвам някакво ново течение и така ще го говоря. Не съм се замислила. Замислите се върху това, което ви го говорят. Защото тогава аз имах възможността, имах този късмет да срещна някой, който иска да ми го обясни, не да ми си сподиграва, а да ме попита, ти си вишист, замисли се, така, логически да ми постави задачата и аз да стигна до нея. Много често питам така моите курсисти. Това мислиш ли, че трябва да е правилно или не? Когато се научите да мислите логически, предоставената информация не просто да я вземете като нещо на 100% меродавно, а да започнете да мислите по нея и дали това, което ви казват, че може да го направите или ноктопластика без пилене, няма такова нещо. Има ноктопластика с минимално пилене, но без пилене няма правилна ноктопластика или лесно поставена на форма. Няма такова нещо. Разказвала съм ви във видеята, че тези курсове поставяне на форма са една от най-добрите теоретични части на темата. Изобщо май само Финко има такъв курс с такава теория. Няма лесно. Има, когато го научите, тогава ви става лесно. Но първоначално, като се сблъскате с него, е ударчелен в стената. Всъщност аз тогава така се ударих с живанки. Ударчелен. Иванова, ти защо изрязваш кутикула? Каква кутикула? Къде? Я ми покажи коя е кутикула. И аз си казвам се сещам, че аз не изрязвам никаква кутикула. Аз си режа ръбна епонихиум. Така ще така предоставена информация ви обърква. Това означава, че преподавателя не е подготвен. И често казваме, ако преподавателя е на 5-то ниво, вие ще тръгнете от първо или минус второ. А ако преподавателя е на 10-то, тогава вие може да тръгнете от 5-то. Евентуално. Логически, момичета, ви го обясняваме. Не ви натрапваме мнение, не ви казваме, че нашето мнение е меродавно. Излезнали сме да си говорим за професията. Тук исках да кажа пак за онлайн курсовете от към психологична гледна точка говоря. Оставяме всички, които сме обяснили, че не можеш да видиш точно ноу-хауто, тънкостта на четката и така нататък.